Очаквайте премиерата на един от най-успешните турски сериали «Ифект» от 1 юли от 22:30 по Диема Фемили. Те са като куче и котка. Сега ще трябва да са екип, за да оцелеят. Но играта вече не зависи от тях. Екзекутор или мишена, това ще реши единствено той. Хавай 5:0 тази вечер от 21 часа по Нова. Една обикновена вечер от нашия живот, която може да изгубим завинаги. Премиера за българският ефир. Петък от 20 по Нова.